808 и днес правя клип на Майнкрафт. Не знам кой сервер, с мен е библиотекария. Да, и аз съм тук. Абе, махай се тук, бе. И днес ще играем малко Skyblock. Вижте, каквото ми слам ми пуска в този сервер. Да, не е премиум сервера и... IP-то ще го има в описанието. Ще бъде долу в описанието и канала на пародия. И канала на библиотекария от мен. Вижте какво да е просто. Айде сега да почваме. Така ни пуска. Добре. Хубаво е да правим. Знаете, че аз с Хамера за Хари. И това са нашите неща. Аз имам, защото бе. И то аз умрях няколко пъти. Чакай, това е. Аз си взех това, другите пъсите. Аз ще взема такова да обера дървото. Май сервер се казва Ади Create 2. Не знам. Сервера не знам от коя държава. Извиняйте, че съм толкова неподготвен, просто не съм снимала таски много време. О, падна ми се такова цапника. Няма. Къде е такова? Паш перфектно не е, ма хубав сервер. Ако, примерно, ще премин да се да, някой ден. Когато аз ще разкупам. О, това ми лека план. След този малък епизод може да качим Само GTA, не е GTA 5, но добре. Ние там играхме така, че ни видите доста по-развити. Ами, бихте букнал първо да ама няма PvP. Сега трябва да има. Да, разбрахте. Той ще си сложи грамотевица сигурно, защото е за... Чакай. Унищожите. Ако няма грамотевица в програмата, такова ще е глупотка. Лава. Мале, когато стъпа в това ми лава. Той е просто той е... Аз съм човек, да знаете, сервера е за 1.8, 1.10 и 1.9 хикс, т.е. всичките такива. Чакайте да ви. Да, не мога да спотвам. Да. Ами аз. С качулката или с... Чакайте. Настройки, контроли, наглася на обликата или така беше качулката. Според мен с качулката по-добре. Така. Браво, пътичката ми. Бъргетството ми. Да. Вземи да бих те убил в момента. Програмата, с която аз снимам е такова... аз пък снимам, обработвам... Това лаги, когато се тъпиш в това ми избива. И двамата. Я го служивя тъмна. Човек, ние направихме... Дай малко да направим така, бе. Малко да направим пъщичката. Падна саплинг, ще те убия. Аз имам един. Значи няма. Пази с малко, пази, моля. Аре, ще правим къща. Я го мутикирай това, я го мутикирай. Не го мутикирай, бе, сложим от това да сложим растения. Да расте. Да сме мутикирай. Още един шапник, аз си...
сниму... дай. Хора, ще имаме цял ден. Имаш ли кирка? Имаш ли кирка? Може ли? За малко. Аз имам. Ще ми я дадеш ли? Малко не навсякъде ще ми я. Защото като стъпах почва, ми лади. Пази с малко, не искам малко да я намалим. Добре, моля те, спри. Добре, бе. На мен не било. Елате да гледате да не лаги. Ако искате да гледате на човек, който му е забавно и се не е елате при мен. Ага, да. Благодаря. Добре, може ли кирката наистина? Да. Махни се. Махни се. Чакай. Пази се малко. Не закупай. Аз имам 2 аера. Тук има още едно. Не е дърво, бе! А? Не е дърво, бе! Не! Желязо. Хора, както виждате, библиотекария за всичко е виновен. Да, бе, Той сигурно апокалипсис ще направи. Аз въобще няма се съмнявам. Да, Той има още едно. Да, знам. Чакай. Ей! Не мога да стигна да ти сложа. О, вече. Човек, махни я да е. Да се ли гавиш? Бе! Закопах се. Чакай, аз ще разкопая малко за айтемите. Моля те, не ме закопай, нека сме малко сериозни. Сериозно. Да, ние и сериозни. Нямаш. Диамант! Трябва някак да заобградим острова отдолу. Годен човек, може къщата да ни е отдолу и така да си оградим всичко долу. Може, не ти го препоръча. Опитвам се. Хора, вижте, шопки. Вижте, колко скъп е един ки. Достатъчно. Аз имам 100 000 монети. Аз имам 1000 монетки, а ти? Ще я кажа 100 000. Накосвам да завине сайренки. Там е диамант, така че. Много си. Искаш ли да те мутикирам? Аре, спри да. Сложих една мутика. Ама защо този сервер, който стъпа на мотиком, почва ми лаги, иначе не ми лаги? Добре, спри. Човек. Ще ти се изхаби накрая. Чеката ми е наполовина. Искаш ли диаманта да взема? Така че, моля те, спри да ме разсееш. Да. Ага, така. Не. Добре, помислих, че паднах. Аз пък помислих, че падна блок, ще падна и аз. Аз ще падна, бе. И защо използваш дърво, а не дърт, бе? Ще го... Нали ще засадим нов? Ще засадим нов дърт. Много. Абе, не дърт, бе. Ти каза дърт. Казах, нали да засадим нови, имах предвид дърво, бе. Ти каза нов. Искаш да почва от мутика? Искаш ли да го правя, да взема това? И аз се обърни и погледни. Спри! Че не мога да го взема. Аз трябва да го ограда някак.
Забравих, че тук имаше блокче и не бъгна. Така, задаваме хоп. Не мога да дам още едно надолу. Диаманта си е там. Някой ден ще го вземем. Айде, тук ни е къщичката под земята. Дай си ми кирка. Чакай, не съм я разкопал хубаво. И ще се казва... И ще се казва Тролът библиотека. Така, хора, кажете дали искате да продължаваме на поредицата Skyblock. Болмен съм от него, бяхме в един... Човек, закопаме из цяло. Не, имам светлинка. О. Не, аз мога... Още желязо има. Лава ли ще пуснеш сега, се покатера по нея? Благодаря. Много пивите. Медик! Тук има мутикера, почва. Вече налага. Добре, човек, аре спреш в този сервер, когато стъпа на почва лаг. Да, това ще е много тъп. Чакай и така да го направя красиво. Аре спри, беше лесно. Ако не спреш, наистина лесно. Кое да видам? Ами обери това и посади още. Почвата ме мрази. Не бе, трябва да е симетрично, бе. Чакай, то ще е симетрично. Трябва да е белека на Хари Потър. 1-2 и страни 1-2, значи 1-2 и тук 1-2. Не. Още малко. Добре, спи! Исках да ти лагне малко. Не, ще ти лагне на теб. Хора, се средвам. Кажете си в коментарите, какво да правите. И така, хора, чакайте, че се замълчах малко. Правят кактусите красиви, не съм като него и така си, просто да хората. Едно... Тъпо нещо. Той. Пак ще взема смената. Опа. Прави симетрия.
Едно Шубъркин излетя, за което съжалявам. Това... А, Щях да приключих. Шугаркина. мотикаля. Добре, да спри! Аре, човек, опитвай се да го направя по некрасиво. Аз па Шубъркин, такова захарна тръстика. Не съм сигурна. Престани да опитвай се да го направя малко красиво. Това нали трябваше да е тук? Аз скочих върху него. И симетрия трябва да има. Ти не да разбираш малко симетрия. Тези няма симетрия. Няма симетрия. И това ще ни е ферма. Няма симетрия. Да, прав си. Така, вече има. Виж колко красиво се получи. Шугаркина, не е симетричен. Разпръсни го съм. Не си симетрия. О, май спря ми логи това. На почвата си. Като параводик е на почва, но никой не му върви. Чакай. Не. О, добре, като съм нашипнал това. Борих се с водата. Борих се. Опа. Ще направя така. Гледай какво море направим. Имаш ли кофа? Ела, и тук прехвърли вода малко. И така да е. Тук също направи безкрайна вода. Тук морето е безкрайно. Тук направи бе! Това е Майнкрафт все пак. Все пак забележи Скайблок, летящ блок. Човек ще няма храната, защото съм гладен. Ей ти ябълка. На ти. Аре да приключваме този клип и да направим друг. Може не на Скайблок, може и на Скайблок, може и на града. Окей, застани тук да го свършим. Тук застани. На другото. Така. Чакай на другото ефект. Чао от мен хора, аз бях поръчал 508, вие бяхте моите роди и чао. Вие бяхте моите абонати и чао. 508 днеска правя клип на Майнкрафт. Не знам кой сервер, с мен е библиотекария. Да, и аз съм тук. Махай се тук, И днес ще играем малко Skyblock. Вижте, тук ни слайм ми пуска в този сервер. Да, не е премиум сервера и... Пита ще го има в описанието. Долу в описанието и канала на пародия. И канала на библиотекария от мен. Вижте канала е просто. Айде сега да почваме. Така ни пуска. Добре. Не знаете, че аз съм с камера за Хари. И той аз умрях няколко пъти. Аз си взех другите пъсите. Аз ще взема такова да обера дървото. Май сервер се казва Ади Create 2. Не знам. Сервера не знам от коя държава. Извиняйте, че съм толкова неподготвен, просто не съм снимала татки много време. Падна ми се такова цапника. Няма. Къде е такова? Паш перфектно не е, ма хубав сервер.
Ако, примерно, да сте премин, да, някой ден. Когато аз реши да се купам. Който иска да гледа епизод, О, това е как лаги. след този малък епизод може да качим с клип на, не знам, GTI 5. Само GTA, не е GTA 5, но добре. Ние там играхме така, че ще ни видите доста по-развити. Сега, какво ще правим пародик? Ами, бихте букнал първо да ама няма PvP. Сега трябва да има. Да, разбрахте. Той ще си сложи грамотевица сигурно, защото е за... Чакай. Они щържите. Ако няма седмица в програмата, такова ще е глупотка. Лава. Мале, когато стъпа в това ми лава. Той е просто той е... Ей. Аз съм човек, да знаете, сървъра е за 1.8, 1.10 и 1.9 хикс, т.е. всичките такива. Чакайте да ви. Да, не мога да спотна. Да. Ами аз с качулката или с... Чакайте. Настройки, контроли, наглася на обликата или така беше качулката. Според мен с качулката по-добре. Така. Браво, пътичката ми. Бъргетската ми. За мен ми е по-добре е така обаче. Да. Вземи да бих те убил в момента. Програмата, с която аз снимам е такова... аз пък снимам, обработвам... Това лаги, когато се вижда в това ми избива. И двамата. Я го служивя тъмна. Човек, ние направихме... Дай малко да направим така, бе. Малко да направим пътичката. Падна саплинг, ще те убия. Аз имам един. Значи няма. Пази с малко, пази, моля. Аре, ще правим къща. Я го мутикирай това. Я го мутикирай. Не го мутикирай, бе, сложим от това да сложим растения. Да расте. Не сме мутикирай. Още един шапник, аз си... Дай. Хора, ще имаме цялата ни къща. Имаш ли клипка? Имаш ли клипка? Може ли? За малко. Аз имам. Ще ми я дадеш ли? Малко не навсякъде ще ми я. Защото като стъпах почва, ми лаги. Пази с малко, не искам малко да намалим. Добре, моля те, спри. Добре, бе. На мен не ми лаги. Елате да гледате да ми лаги. Ако искате да гледате на човек, който му е забавно и се не елате при мен. Ага, да. Благодаря. Добре, може ли кирката наистина? Да. Махни се. Махни се. Чакай. Пази се малко. Не запади.
тук има още едно. Не Ой, е дърво, бе! а? Не е дърво, бе! Не! Желязо. Хора, както виждате, библиотекария за всичко е виновен. Да, бе, аз. Той силно апокалипсис ще направи. Аз въобще няма се съмнявам. Да, той Той има още едно. Да, знам. Чакай. Ей, не мога да стигна да ти сложа. Yes! О, вече. Ай, човек, ама ти да е. Да се ли гавиш? Абе, Закопах се. чакай, почвай, бе. Чакай, аз ще разкопая малко за айтемите. Моля те, не ме закопай, нека сме малко сериозни. А, сериозно. Да, ние и сериозни. Нямаш. Диамант! Ху! Трябва някак да заобградим острова отдолу. Годен човек, може къщата да ни е отдолу и така да си оградим всичко долу. Може, ма. Не ти го препоръчам. Опитвам се. Хора, вижте, шопки. Вижте, колко скъп е един ки. Достатъчно. Аз имам 100 000 монети. Аз имам 1000 монетки, а ти? Не. Ще я кажа 100 000. Накосвам да завине сайренки. Ами, там е диамант, така че. Много си. Искаш ли да те мотикирам? Аре, спри да. Сложих една мотика. Ама защо този сервер, който стъпа на мотиком, почва ми лаги, иначе не ми лаги? Добре, спри. Човек. Ще ти се изхаби накрая. Чеката ми е наполовина. Искаш ли диаманта да взема? Така че, моля те, спри да ме разсеиваш. Да. Ага, така. Не. Добре, помислих, че паднах. Аз пък помислих, че падна блок, ще падна и аз. Аз ще падна, бе. И защо използваш дърво, а не дърт, бе? Ще го... Нали ще засадим нов? Ще засадим нов дърт. Много. Абе, не дърт, бе. Казвам дърт. Казах, нали да засадим нови, имах предвид дърво, бе. Ти казвам нов. Искаш да почва от мотика? Искаш ли да го правя, да взема това? И аз се обърни и погледни. Спри! Че не мога да го взема. Аз трябва да го ограда някак. Забравих, че тук имаше блок, че и не бъгна. Така, задаваме хоп. Не мога да дам още едно надолу. Диаманта си е там. Някой ден ще го вземем. Айде, тук ни е къщичката под земята. Дай си ми кирка. Чакай, не съм я разкопал хубаво. Ще се казва тролът библиотека. Така, хора, кажете дали искате да продължаваме на поредицата Skyblock. Болмен съм от него, бяхме в един... човек, закопаме изцяло. Не, имам светлинка. О. Не, аз мога... Още желязо има. Лава ли ще пуснеш сега, се покатера по нея? Благодаря. На отидите.
Медик! Тук има мутикера на почва. Вече налага. Мутикера на почва. Добре, човек, аре спреш в този сервер, когато стъпа на почва лаги. Да, това ще е много тъп. Чакай и така да го направя красиво. Аре спри, беше лесно. Ако не спреш, наистина лесно. Виж Sugar King, колко е голям. Кое да видя? Sugar King. О! Ами обери това и посади още. Аз не обезопасявам. Аз така си. То почвата ме мрази. Не бе, трябва да е симетрично, бе. Чакай, то ще е симетрично. Трябва да е белека на Хари Потър. 1, 2 и отстрани 1, 2, значи 1, 2 и тук 1, 2. Не. Още малко. Добре, спи! Исках да ти лагне малко. Ще лагна на теб. Хора, се срейдвам. Кажете в коментарите, какво да правите. И така хора, чакайте, че се замълчах малко. Правят кактусите красиви, не съм като него и така си просто да хората. Едно... Тъпо нещо. Тъй. Пак ще взема смената. Опа. Прави симетрия. Едно шубъркин излетя, за което съжалявам. Мутикаря. Добре, да спри! Аре, човек, опитвай се го направя по некрасиво. Аз па шубъркин, такова захарна тръстика. Не съм сигурна. Престани да опитвай се да го направя малко красиво. Пана ли трябваше да е тук? Аз скочих върху него. И симетрия трябва да има. Ти не да разбираш малко симетрия. Тези няма симетрия. Няма симетрия. И това ще ни е ферма. Няма симетрия. Да, прав си. Така, вече има. Виж колко красиво се получи. Шугаркина, не е симетричен. Разпръсни го съм. Не си симетрия. Май спря ми лаги това. На почвата си. Като параводик е на почва, на никой не му върви.
чакай. Не. О, добре, като съм нашипнал това. О, борих се с водата. Борих се. Опа. Ще направя така. Гледай какво море направим. Имаш ли кофа? Ела, и тук прехвърли вода малко. Ага, и така да. Тук също направи безкрайна вода. Тук морето е безкрайно. Тук направи, бе! Аха. Това е Майнкрафт все пак. Все пак забележи, скайблок, летящ блок. Човек ще няма храната, защото съм гладен. Ей ти ябълка. На ти. Аре да приключваме този клип и да направим друг. Може не на скайблок, може и на скайблок, може и на гата. Окей, застани тук да го свършим. Тук застани. На другото. Така. Чакай на другото F5. Чао от мен хора, аз бях поръчал, вие бяхте моите роди и чао!